Ирини, кое е по-трудно? Да водиш групи за деца или за възраст? О, за деца, със сигурност. Там се изисква да си 100% присъстващ. Има ли секунда, в която те няма или се разсейваш, просто положението става много интересно винаги. При възрастните не е точно така. Смисъл там е по-лесно в това отношение. Докато децата са изключително сензитивни за енергията, изключително сензитивни за това колко човек е вътре в самия процес. Плюс, че и много го усещат колко буквално могат да му се покатерят на главата. Наблюдавала съм отстрани ситуации, в които, примерно, дори за 10-15 минути оставям някой, който просто да ги нагледа. Положението става много забавно, както казах. Но да, с децата е много по-предизвикателно. Но когато се получи, става много по-яко. Защото тогава енергията става много събираща. Те изразяват любовта си много спонтанно. И в някои от детските градини има Илина, Ирина, много те обичаме. В смисъл винаги е много красиво, чисто и спонтанно.